Имам наша. Да стане по-правилна форма, да го по-лесно направиш тестото, нали? Така да биде квадратче. От и тестото ти го направите квадратче. А защо не е можело да си... Супер, своето е супер. Така ти ви кажа. Аз съм майстор по теза. Не, от безбедност е... Аз само това е долу малко графика, това да отворим да така. Кой цвет е графика? Малко да пословя. Ако не е възможно тесто, то ти се подира, не може да го направиш. Защо го свалиха? От всяка? Да правиш много зле, къде пазваш със свои ръце, не можеш да се научиш, не ли? Да. Брашното, не ли, пак не се заведеш. Това трябва да е, то става. Да, само тестото малко да се